Здравейте, аз съм Кристиан и днес ще играя Майнкрафт, но съм в училище, защото ме наказаха и си взех таблета. Сета е. Това клипче? Аз вече го снимам, ако не знаеш. Жени? Бяха ми направили една задача да направя... Къде съм? Може ли да снимаш обаче? Да. Имам си приятели в Майнкрафт чат и ми дадоха една задача да направя кладенец. Аз се защо качвам ли се? Чакайте. И това ли искаш да ми казваш? Още начало. Добре, чакайте, защото ще купая дълго. Ето да започваме кладенеца. Да, ще правя кладенец. Не. Да. Може да го взема. Знам. Като кладенец. Не му слушай на лъженци. Чакай да, това го почвам, типа си мислиш, че така става. С штрак на пръстите и готово. Така. О май гад, човек. Този клип ще е кратък, защото бързо ще го направя. Аз да си чак за колко ще го направя този кладенец. Ма няма да е от най-хубавите. И ето това е финала. Казвам ви, че ще бъде много кратко. Така. И ето това ми е кладенеца на уя. Да, извинете за краткия клип. Ще снимам и повече, по-дълго, ще снимам и по-дълго. Това беше всичко за днес. Абонирайте за моя канал, пишете коментари, лайквайте и очаквайте следващите ми клипове. Чао!